Добър ден на всички! Както ви казах, че днеска ще фърляме бетона и казахме, че ще фърчат парчета, какво ли не. И сега ще го направим. Искам друго да кажа, че днеска мамините дечица ядат, пият кюфтета, бирички, какво ли не. А Щърчо Стивън Сигал Хълк идва и бачка. Защо? За да има парички на пук на душманите, на идиотите, да ги мачка лека по лека и да ги тъпче в касичка с стотинки. Сега в момента показваме. Не е само да дигаш женски крака, а трябва и... Яма да бъду!